Što misliš za Ja YouTube? sve znam kak se zove. A, eto, viš, eto imam chat fomenta. Aj, postao sam, ja da vidim streama kak je. Dobro, da? What? Ja vlezni v YouTube da vidiš da li streamam, bel, ti smalka. Sam super natural stream da si ja. Izliza li či stream? Maj streamam, brat. Как не ме виждаш, бе? Чакай. Я виж, ето тук пращам ти по Дискорд. Е, това излиза ли ти? Какво да правя? Да добавям... Какво? Добави тактика! За какво ти е тактика, бе? Е, той има тактика, бе, аутис! Тото е легендари, да? Що? Какъв тактика искаш? Хайде, дай да се тактика. Тактика, вика да добавям аутиста малък. Къде си, че не мога да видя? Че той си чуем клавиатурата или това твоят клавиатур ли? Да. Пет! 33. За куп 33 е това. Може да видя за куп 33. Ти даже и някак си се изсипа, не знам как успя. Абе, сигурен ли си, че това са твоите клавиши? Все едно си чувам моите клавиши, бе, брат. Чай да се пробвам да правя найнтита без такова. Пробвам се да правя найнтита без подове, ама. Как си слаги подове, брат? Що си слагаш код, като аз съм яко надолу, брат? Чай, че се опитвам да правя някакви глупости. О! Е, да бе, брат. То та помпа ми стрина.
Това атаката е най-добрата атака. Ей, да! Ама тя ще изтръвам един точно нас! Вътре, брат! Защото си аутист. Да, аз записвам си тя разпред, брат, той пристриша, не ми си да ме леса. You already know, man. Че, че си чух гнусния глас и щях да се оплаш. Путка малка. Advanced recording date name. Bulgarian. Апекса е ретард. Еска, брат, да знам, че ще обрат, не знам какво направи се. Едната са някакви роботи. Баха напред 15 кила, брат. Направи си 15? Ма те са на тъпи роботи, брат. Какво ще рече, те са тъпи роботи? Те са тъпи роботи. Те не са истински играчи. Как не са истински? Кво приказваш, бе? Е, брат, така си е, да. Значи, когато пусна игра, например, след играта виждам на реплея, например, започваме 100 човека и на реплея мога да гледам само 78 човека и останалите са ботове и не мога да ги изпъкъвам. Как са ботове, бе? Е, ботове са. What? Не, бе. Нема ка. Нещо пак си ударил некои хапче. Не, да, брат, ама как ще са, как ще са ботове, как ще пускат роботи в това, бе? Лут ли си? Е, пускат, аз можем. Пускате, добре, къде си го чел това, откъде си сигурен? Ми то имаше пак малкове при 8 сезона, като пускат ботове. И в арената ли е това? Или не? На солото има ботове! Поне 2 човека от солото ловиха от ботове. Ай, не е да се хвърша да се хвърша. Е, брат, какво е това? Ай, ще ги бри. Брат, бъде, умира съм. Ола, не, не, върха, не, не. Нищото ми не работи. Не, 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 не. Ми вземи си, бе. Педеразвик. Опа. Е, брат, това трябва да ми го едисне, не знам.
Това трябва ми го едитне, вика. Ти знаеш ли, че вече има една опция, където трябва да цъкнеш само веднъж копчето за едит и то ти го едитва. Играеш ли, бе? Фак! Ама брат, я не виждам какво видите. Еди си ми брат, еди си ми. Да, как е? Да, си полете на полетето. Това е полетето ми се към пето. Не знам как я взех, ти нея турбо билдваше даже. Да, бе, нея турбо билдваше, бе. Е, държатя, бе. Как си си не турбо билдвал? Или мисля, че е тупа? Или мисля, че е. Аз съм взел с главата за това, че те убивам, бот малък. Да. Да, точно с ти си ма нерви, че ти има нещо, мар. Защото си олигофрен. Ти да не си направил тази настройка. Брат, кой ме не си едно дава от това ето. Ай, ще съм едно квадрат и това е битка, без да се бървя. Мале! И си пак се. Не кранква е бе, отис. Що ме стреляш, бе? Що ме стреляш, бе, брат? То аз се изсипвам, брат, томчето кранк. Апексе, апексе, колко врещиш, то просто не е сериал. Като някоя вдовица за хуй. Ми... Ти май си е небнал като буку... Чакай. Как се казваше? Че да намера. Контролър... Edit hold. Нещо edit hold май беше. А, confirm edit on release, сака. Стига си кранкфал, бе. Оф, искам да правя най-нцата без това, бе. Мале, конах ли та?
Абе, брат, то ми... Чакай, не знам, че ти се прави. Да, брат. Пах не се хвасно. Изи, пизи. Олигофрен малък. Ау! Предиктът беше. Доста предиктът беше. Трябваше да направя нещо друго така. Не знам кой. Бах ти геловете. Да не вземе колото, просто...
Как ме бусна? Изведнъж ще бия 59 каска. What? Аз ти набих 170 май. Какво правиш? Какво правиш? Сега ще убия. О, спектейцам-то. Шо? Я давай back to hub. Чакай, писали са ми брат да играем, излизай. Ай сега ще ивет на едни. А, ти си по-голям бот от тех. Мара, крафтаре! Опа! Кво става? Нищо при теб. Бива... Бива играеме с малкия аутис. Оня, като завра, няма ли да идва? Ей, това идва. Добре. Йел. Ма брат, мога ми дигниш, нали знаеш? Айде газ. Ей, сега ще вядна в Дискорда. Аз го говоря с тоя малкия помяря за това. Ага. Пуси екс. Малкия... Яко... Педал екс. Два дни почивка. Два дни... Охо, сега ми е страшно човек. Ще се размажа. Крафтъра, адва ви изисква. Айде, идвайте, правим точки. Аз затова съм ви извикал. Между другото, пуснах стрим в YouTube за първи път. Стримвам в YouTube, да. В YouTube? Ама това стримваш? Да, пуснал съм си стрим. Ама то аз като смисъл... Аз имах 1000 фолуера в Twitch, ма в YouTube никой не ма гледа сега, защото още... Качеството е прилично, мисля. Излиза ли ви стрима или не? Абе, братката, пиша Моникеш, ми взах някакви песнички. И на мен. Така ли? Да. Чакай, трябва го направя тази стрима ми за такова. Я прати, моля, пратиш ли дискорда? Да, да се чух, брат. Да, я прати. Две скоро. Нека те е петничка на мъни. Кова е тази песен на мъни, кво? Ей, да, ще ти да някаква песен. Но песен такива дети значи. Да? Ей, ти си весел. Аааа, няма нужда тоя немски гаден рап. Гледай го наркоманата. Имам 5 съба, let's fucking go. Е, няма нужда. Няма нужда такива работа. Аз не промотирам такова. Ако събскрайбнеш в YouTube, излиза ли ми като алърт? Ме е интересно. Чуто аз съм сложил някакъв алърт бокс, ама не ми излиза. Събна не?
като го напишем и излиза някаква CSGO. Как CSGO, бе? Стримам Fortnite в момента. А, брат. Абе, аз нали съм ви го пратил в Дискорда, бе, брат? Е, да, дете тук. Как ти излиза CSGO, бе? Ето бе, верно. Излезе ли? Абонирах се. Чай малко, влина в Google Pro. Капанката даже включи, чай да ударим едно лайкиче. Излезе ли? Чакай сега да видим, то нищо не излиза. Що не излиза алъртите, бе, брат? Ще поудея. Аз съм ги включил всичките. CSGO, бе, стримам Fortnite. What? Не излиза? Що не излиза? Оф, шпуде, добре, дайте да играем. Това ще го оправя. Да, и аз откъде си. Дайте. Кайфа. Откъде го чувам? Къде така ете? Я? Айде, ретел. Да бе, аз се чувах тройно даже по-ново. Е, брат, ви чуваш колко абоната? 5. Let's fucking go! Сега ме е много яд, брато, че не мога да таковам. Че не мога да стримам в Twitch-а. Съспендът не е бан, ама... Не мисля от май. Съспенд се едно наказан. За 30 дена, ама те минаха вече 40. Дойде един печага ми даря някакви събове и с тия събове те бях такива Twitch Prime бъгнаци и някой ме е изказал от тия дете са ме гледали най-вероятно и някой е издънил кофт. Но има разлия между дете. Да. Мисля, какво като кажеш нещо? Да, и уния Twitch не са ме прегледа, направо се ме такова ли. Baby boss, oh no, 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 Я ме разплъхи от остатък. Ага. Ей, момчето. Не го стреляйте, че го хилните, бе, брат. Какво? Брат, гледай, гледай го по прежната. Сложи ми, значи сложил ми е 3 трапа на стълбите. 3 трапа. 3 трапа има вътре. Има за клещи плюс, това са с кон. Аз се опитвам да снайп на един. Има ли там някой? В смисъл, ти убил ли си го? Няма так. Не, има и трапове на стълбите, внимайте. О, бата, ти лежа. А то е един вече трапа, май. Опа, на малко. Там е един. Бутнете го, не конектвайте. Ще ти дам хелта, брато. Чай, че си изсипах, брато. Убили го, бро. Абе, ние не сме ти взели картата. 19. А, браво. Чакай. На мене яко ми дропи фреймове, обаче е всякът първих на този файт. Ого, чакай, мале брат. Не, не, там малко мисля. Аз не знам какво да играм, тактико ли към? Тактико. Брат, защо ти чуваш така? Аз ли? Той Апекс си е странен. Абе, Апекс е кой набор се? Той е 8 на 1. Ако ми апаше ме дига да ми кажеш, защото се опитам. Той е 8 на 8.
даже 0,9. Да не е 0,9 даже. Кажи как един е. Им приуди се вече стати на. Няма почиваш. Ебе, иска да съм по-късна. Кво правиш? Писвам ти аккаунт да читам. А, thanks. Не знам що не излезе Word обаче. Това ще трябва да се доработи. Къде, в YouTube ли? Да. Е, в Twitch да си правя втори акаунт, не знам. Да не ме баннат пак. А в миксера, яко ли е? Може в миксер да се пусне. Абе, дали има тази машинка, аз не прегледах. Не, няма я да ева. Ба, що е, няма тази машинка, бе, човек? Тя бърна си вият так на зелен. Мъжко. Значи, тактикалите от сивия до синия не са оферта да се взимат. В смисъл, това пъмповете им предвид. Тактикалите по-са на оферта. Отколкото, но след това вече цветовете, които са. В смисъл, нали, епик пъмпа и то другия пъмп, дето е златния. Те са по-оферта, да, те са по-оферта, отколкото епик тактикала и златния тактикала. That's a fact. То помпа си бие 190. Малко бие, бе, брат, малко бие топ. Малко водичка. Е, пия вода, брат, бе хуже да няма нещо. I say you in my dream. Някой моля ми да са тръгнати за помпа и SMG. Ела, за SMG и за помпа. Ай, ще ти сплитна за помпа, за SMG ще дам метър. Ела, тук съм чисто. Напа. Аз съм почти дърво макс. Уй, гучи. What? Тук някакъв е бил клапнат, аз току-що му обрах лута. Имаше три трапа, къде ги е залива? Я дай ми един да го попна. Че съм на 86. Цъкнах Windows бутона, не искам. Няма драма. Верно. Не знам, брат. Ти го стоям под него. Аз съм чувал. Брат, защото аз искам, не цикам тама, тама с нареждам, а цикам аута. Абе... Абе, вие с нощи играхте ли след като приключихме? Малко, да. Кво стана? Бихте ли някоя? Абе, аз сега преди малко направих послово. А, what? Ох, щупих едно нещо и почна да се разваля. Гле, е това го чупиш? Да, може да се падне. И се пада... А, what? А, ние сме в зона. Преди малко що ще чупи цялото, е? О, ние в зоничка сме, да. Е, един път да не бяга. Йей! Fucking go. Аз с тим да щупа и това камъни. Е, пратката. Ти ти моля някой... Няма как да не има, брат. Това е бати мястото за падане. Зелен так или зелен пумп е по-на оферта? Зелен так. Зелен так, брат. Я съм так, че. Той никой не ма... Да, пъмпа е зле, някакъв път като му слъеш 30 и той като ти набие 100 и нещо и боксваш и до там. Отколко много има златко? Златният пъмп. Гледай сега как са падне златен пъмп, от това се избием, ако ще го взем. От пратката, гледай сега. За някой ще спам ед. Ето и оня малкият букук и с кролер и ще го перма вземе. Ако мишката да можете. Взе скара, айде. Майами да ми го дадеш този скар, бе, бълък малък. Не, брат, не мога.
Е, как? Е, добре, ще ми го вземеш под носа, аз го отворих, сеса. Ой, МК, МК, аз няма да откажа. Но ясно, че мълнка. Той взе МК, някой има ли? Да, имам 200. Как си нула, бе? Нула съм, аз нали ме ребута. А, да. Абе, тука знаете ли, че май не е падал никой, аз какво говоря? Да, сега, кое да избирам? Симпъмп или зелен сак? Синтак. Симпъмп или за кола зелен сак? Не, какво ти си вземеш, брат? Не знам. Те май са... Бе... Вземи синия пъмп. Не знам. Крафта, рето ти за асалт. Чакай. Там 3000 точки имаш. 3000 точки имаш. Не, какъв ендгейм има, бе? Какъв ендгейм има две кули на кръс? А, тука няма на 4, на 6, 5000 ще имаш, бе? Да, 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 да. Тук още няма. Трябва на чемпион вече, къде ще са по чемпион вече. Къде беше тази зелена емка, някой знае? Зелена емка ми. Добре, така, по половината... Имаш симпон, само това. Не, бе, търсвам, защото не ще лепи. А, имаш, да, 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 да. Е, зелена. Това е така. Айде, кара на аудио. Добре, тук е малко дивърцията си. А там максичко. О, е топ 6 е. Айде, дай ми ги тия точки. Не е двухен гол. Еми няк... Не е фъкен гол. Той малко е като хайпне, така ви калец фъкен гол Бенджи всеки път. Опа, я фанем тука некоя риба, бе. Защо така ми хичва играта, бе? Забива ми смисъл. Така бе, ти не беше с някаква 10-80. Ти ай, да? И пак се че? А, синтактика, let's go. Еми ето, заповядай, рибката. Къде е тази машина? Още една рибка имаш? Има някъде машинка. Не знам. Айде, стига с тия рибки, бе, брат! То това е нелегално с тия тъпи риби. Аз тук, ако има ендгейми, хората ще се... Стига, бе, бейтна, ма! Ей, на риболов. Да? Какъв риболов? Ти знаеш ли колко е умре лута? О, патрон за снайпер. Патрон за снайпер. Пред мен е гора! И аз лова риба! Фък, искате ли вече да почнем да се заяждаме, че... Ей, ге, там некъде. На това, на какъв език? На турски, брато. Ти си много добър в това, да, ти си го усъвършенствал. О, ти си малко. Айде га бачу, хората е маси, йори, мери. Уцели ли го? Колко ли са тия, пичо? Те са май двама. Дар да им влизаме и течко. На майка. Чай, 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 ние няма зона, аз викам да се останем или не знам. Да, аз не за сега права база е тук горе. Аз чем да проверя какво ста. И аз. Те май ги путат, така че. Ма майко. Доклама. 260. Не, брат, е там. Там е един от тези до 260. Они при тебе ли има един? Ба, той FPS-а ми на колко. Да, на мен има един. Я тут брат, но тут не давал три арки.
Мен ми е баха майката. На мен, от другите. Мене ми е баха майката. Мене всички ми е баха майката. Мен това ме обистах ти кола. Е,